Аз съм Димитър Митков, мен съм част от ЦСКА 1948. Първите стъпки направих на много ранна възраст, бях на 6 години, дори имам така много бледи спомени са ми останали. Баща ми ме записа на футбол, първите стъпки направих в Спартак Варна. Първите ми 7 години минаха там, в футбола. Това е отбора, нали, който е така най-дълбоко в сърцето ми. И прекарах много, много интересни моменти и останах с хубави спомени оттам. Кога разбра, че това е спортът, с който искаш да се занимаваш? Това се случи, може би, на по-късен етап, когато вече осъзнаеш, нали, какво правиш всъщност и, нали, защо го правиш. Така че мисля, че към 15-16 годишна възраст, когато започва да озрява един човек, тогава осъзнаваш какво се случва. По-ранните си години, да, за удоволствие съм играл и други спортове, но не съм се замислял, нали, да се занимавам професионално с нещо друго. Кое най-много ти хареса в началото, като започна да тренираш? Тръпката, може би. Грабна ме това чувство всеки ден да ставаш, нали, с мисълта, че имаш тренировка и, нали, просто това. Това е. Неописуемо е. Това или го имаш, или го нямаш. Спомняш ли си първият ти матч? Ако трябва да бъда честен, не го помня, но наистина имам много спомени от Спартак Варна. Имам много мачове изиграни там. Но точно първия нямам спомен. Как и защо реши да отидеш в Академията на Лудогорец? Бях на 14 години, когато се свързаха с мен. Тогава Академията там и спортната база беше, нали, на много високо ниво. И просто исках да се развивам. И отидох, нали, първият ми треньор в Разград беше Радослав Комитов. Там изкарах голям късмет, че попаднах на него. Може би той е човекът, който така ме изгради най-вече психически и ми помогна да стигна тук. И работата в школата на Лудогорец е на изключително професионално и високо ниво. Там се работи много на много високо ниво наистина и треньорите са много отговорни и се развиват по най-добрия начин според мен. Ти какво научи за тези години, прекарани в академията, като израстващ талант? Може би, че трябва да се трудиш за всяко нещо, което искаш и да даваш всеки ден максимум от себе си, за да го постигнеш. От ранна възраст си в мъжкия футбол прекара няколко сезона в дубъла на Лудогорец. Доколко мъжкия футбол ти помага за изграждането на такава възраст? Ами, вторият отбор тогава на Лудогорец много ми помогна. Даде ми така един трамплин, както се казва. В началото ми беше трудно със сигурност, но когато натрупах малко мачове и малко опит, вече започнах да си играя с самочувствие и нещата се дойдоха. Миналата година дебютира за мъжки отбор в матч срещу Славия. Как се почувства, когато за първи път стъпи на терена в матч от Първа лига? Чувството е неописуемо. Който го е изпитал, знае. Просто това е уникално чувство. Не знам дали късмета и да участваш в три матча в Лига Европа, игра повече от половин час срещу Тотнам. Какво е усещането срещу топ отбор на топ ниво в Европа? Чувството е невероятно просто. Да излезеш да играеш срещу такива играчи на такова ниво. Жалкото е, че през повечето време гледаш, а не играеш. Но трябва да се мъчим, да работим и да ги стигаме. Помниш ли кой от защитниците на Тотнам те пазеше в този матч? Да, Ерик Дайер. През зимата дойде в ЦСКА 1948 под наем от Лудогорец. Смяташ ли, че това е стъпка нагоре в твоята кариера, след като не натрупа достатъчно срещи първия полусезон? Да, със сигурност. Без съмнение, това е крачка напред за мене. Надявам се тук
да се развия още повече и да получавам шансове и това. И първите ми впечатления са добри. За сега съм с положителни емоции. Работя се професионално, както знаете, работим в тренировъчния процес много, много тежко и много високо ниво също. И това също ще даде резултат рано или късно. И с повечето момчета се познаваме дори от Удогорец, които са тук. С другите се запознах, познахме се и мисля, че се адаптирах към обстановката. Ти беше привлечен като заместник на един от най-големите нападатели в българския футбол, Мартин Камбуров. Това мотивира ли те допълнително? Да, разбира се, Мартин Камбуров е един от най-добрите ни нападатели. Това е стимул и мотивация да вървя по неговите стъпки. Какво е за теб да работиш под ръководството на един от най-емблематичните ни футболисти от близкото минало, Красимир Балъков? Чест и удоволствие. Проведохме няколко разговора. Мисля, че мислим в една посока и ще се разбираме за бъдеще. В края на миналата година беше на крачка от дебют за младежкия национален отбор, но положителен тест за коронавирус те спря. Ти как го изкара този прословут вирус? Ами, съвсем леко. Не го усетих като цяло. Яд ли те, че не успя да дебютираш за България? Със сигурност ме яд. Но мисля, че за бъдеще ще имам възможност. Според теб, кой е най-силният елемент в играта ти и къде най-много трябва да надграждаш? Ами, най-силният елемент, мисля, че един от тях е играта ми с глава. Другият е просто прочитане на ситуациите, които се случват по време на игра. Трябва да подобрявам всичко. Всеки ден живея с мисълта да се подобрявам и да ставам по-добър. Доволен ли си от постигнатото от теб на този етап? Да, не е малко това, което съм постигнал, но не се задоволявам с него и гледам напред да постигам още каквото се може да... В края на януари навърши 21 години. Какво си пожела за рождения ден? Аз си пожелавам винаги само здраве, защото знам, че другите неща се постигат. Каква е голямата ти мечта, най-голямата ти мечта в футбола? Голямата ми мечта е да играя с планетата на националния отбор и да играя в футбол на колкото се може по-високо ниво. А кой е твоя идол в футбола, кой те запали като беше дете? Златан Ибрахимович. Това е футболистът, който харесвам и следя. Не подражавам на конкретен отбор, гледам всичко. Разкажи ни как преминава един твой ден. Преминава тук на базата. От 9 до 6 сме тук, работим всеки ден. Имаме почти никакво свободно време не ни остава. Нали? Гледаме постоянно да сме ангажирани с нещо, за да можем да се развиваме. А в свободното си време какво обичаш да правиш? Какви са хобитата ти извън футбол? В свободното си време чета книги, гледам филми. Общо взето, това е, разхождам се. Коя е любимата ти книга и кой е любимият ти филм и защо? Ами, любима книга... Доста книги имам, които харесвам. Може би подсъзнанието може всичко. Филм... може би... Терминатор. Какво би казал на някой, който сега започва да се занимава с футбол? Ами... Да се забавлява и да изпитва удоволствие от това, което прави всеки ден. Така и за край, как виждаш себе си след 10 години? Това след 10 години не мога да се представя, но надявам се успял.